Здравейте, аз съм Михайла от професионална хуманитарна гимназия и днес съм тук с журналистката Анна Цолова. Как решихте да се занимавате с журналистика? С оговорката, че последните 7 години не се занимавам с активна журналистика, правя обучение и преподавам публично говорене. Реших да се занимавам... Ти на колко години си, ако не е тайна? На 16. Значи бях някъде на 13 или 14, по-малко от теб. Когато гледах един филм, където ни млади хора се бореха с корупцията и с несправедливостите, и аз си пожелах да правя същото. И нали знаеш приказката, внимавай какво си пожелаваш, защото мечтата ми се сбъдна. С оговорката, че тези, на които трябва да се задават въпроси за корупция, не обичат такива работи. Не обичат много да се задават такива въпроси. Затова казвам, че внимавай какво си пожелаваш. Така че да, така започнах. Винаги съм си представила, че ще работя в радио. Това си мисля, че ще бъде моята работа. Обаче, видях една обява по една кабелна Софийска телевизия. Това беше миналия век, преди 25 години. Да. Видях една обява, че търсят криминални репортери. Това беше една кабелна телевизия в София, казваше се София Кабел. И отидох, явих се на конкурс. Пуснаха ме в дълбокото, още не знаех, че камерата трябва да, микрофона трябва да се слага на устата на човека, с който си говоря. Или така са телевизионните микрофони. И първия репортаж се върнах в телевизията без звук, защото през цялото време си държах така микрофона и само моят звук беше записан, звука на събеседника ми не беше. И година по-късно видях в един от големите български ежедневници, вестници, това вашето поколение не знае какво точно значи, но едно време журналистиката се правеше и през хартиени издания. И видях, че BTV, въобще не знаех какво ще е BTV, търсят репортери, водещи, редактори, оператори и изредени всички длъжности в една телевизия. И аз си подадох документите и въобще не очаквах, че ще ми се обадят. И така започна всичко. Кога ви беше първият път пред камера, имахте ли притеснение? Понеже няма нищо страшно човек да си признава, че е притеснен. Понеже няма нищо страшно ти да си признаеш, че си притеснен. Аз ще ти разкажа моето притеснение какво беше. Моето притеснение се изразяваше в това, че исках да избягам от мястото, където трябваше да се включа на живо. Физически да избягам. И почти си тръгнах. И оператора ме спря. И се завърни се с малко сме на живо. Това беше първата жива връзка, която BTV тогава направи в началото на 2000-та година. Не, в началото на 2001 година, защото BTV стартира края на 2000-та година. Толкова бях притеснена, че буквално, не знам дали си била в такова състояние, искаш земята да се отвори, да те няма. Искаш сега, какво си го причинявам това нещо? Защо го искам това нещо аз? Много го исках, но защо толкова много ме е страх? Бях пребледняла, нищо не бях сложили телевизионен грим. Гласа ми беше ето такъв и притеснение, фалцетен, висок. Трепереха ми ръцете. И благодарение на оператора за камерата, аз успях, той започна да ме разсмива и да ме успокоява. Всъщност този оператор години по-късно стана мой съпруг и така до ден днешен сме заедно от далечната 2000-та година. Да. Това е много интересно. Така че всички ни е страх. Всички хора се страхуват, да знаеш. Всеки си мисли, мене само ме е страх. Само аз не мога да се справям. Само на мен ми бучи главата. Само на мен ми става лошо. Не, всички хора ги е страх, Михайло. Да знаеш. Това успокоява по някакъв начин. И до ден днес, нас ли малко ще имаме една лекция тук в една огромна зала, вляво от нас. И вече се притеснявам. И вече съм притеснена. Има едно такова задъхване леко. Най-вероятно, ако си пих на ръката и пулсът ще ми е ускорен. Това са нормални неща. Това означава, че ни пука от това, което ще правим. Защото ми харесва това, което правим и искаме да се представим добре и да дадем максимум на хората сред нас. Какво ви мотивира да продължите с това, с което се занимавате, дори в най-отчаяващите ви моменти? Като журналист в най-отчаяващите ми моменти, съм имала мотива да продължавам, докато вярвам, че има смисъл. Да разкривам неща, които не искат едни хора да бъдат разкривани пред публиката, да задавам въпроси, които те не искат. До момента, в който вярвах, че има смисъл, че правя така, че хората да правят информиран избор. Защото когато знаеш,
Това ти помага изключително много за всякакъв вид решения. Няма нужда да влизаме в политика, тук избори ще има след два дни в България, но така или иначе журналистиката, журналистите не случайно са наречени четвъртата власт. Защо? За да пази от грешки и да разкрива грешките на първите три, които са съдебната, парламентарната, изпълнителната власт. Законодателната и изпълнителната власт. Затова са наречени четвърта власт. В момента, в който видях, че да спазвам стандартите, в които аз вярвам в журналистиката, да не си премълчавам, да не си така преглъщам някои въпроси, защото знам, че някой ще се разсърди или ще постъпи лошо спрямо мен, до последно го правих, когато видях, че това вече не е възможно. Избор беше или. И аз избрах второто или. И в момента работя с чудесни хора, преподавам, срещам си с млади хора, срещам си с различни професионалисти от най-различни области, от бизнеса и не само от бизнеса. И давам това, което съм научила през всичките тези 20 и колко го сметнахме, 24 години, 25 години публично говорене. И това, с което се занимавам в момента, изминалите години, преподаването, различни обучения за публична реч, не знам какво може да му откажа, защото винаги ще има хора, които ще искат да учат и още, и още, и още. А пък и аз, докато преподавам, уча и още, и още. Ако опиташ твоите учители и те ще кажат същото, докато даваме знания, ние също толкова много получаваме. Това е толкова готино като чувство, толкова готин взаимен процес. Така че аз съм благодарна за това, което се случва в момента, наистина. Кои са най-големите предизвикателства, с които сте се сблъсквали? Настъпваш теми, които трябва да настъпваш като журналист. Те са няколко начина да сплашат или да накарат съответно журналист да се почувства зле. Започват да му снимат и да пускат неприятни статии с гадни и клеветящи заглавия. И журналиста, и семейството му, което е много неприятно. И дълго време аз смятах, щом в тези така наречени, те са някакви сайтовете, това не е медия, щом излизат такива публикации срещу мен, клеветящи, с гадни заглавия, с лъжи, с манипулации, значи си върши работата, защото знам кой седи за тия сайтове. Другия начин е да представители на властта да не идват и да не ти дават интервюта. И ти се превръщаш в маргинал. Знаеш кой е тази дума? Ти няма как да си вършиш работата, когато не задаваш въпросите на силните на деня, когато не търсиш тяхната гледна точка, защото те са тези, които трябва да отговарят, защото те вършат разни работи. Това е друг начин, по който един журналист може да бъде наказан. И разбира се, най-голямото наказание е, когато на журналиста му се забрани да упражнява своята професия и му се каже да си тръгва. Това е третото. Но най-важното, което мога и аз да има хора, които ни гледат в момента и на теб да ти знам като сега. Никога, ама никога, това е въпрос и на опити, ти може би твои връзници сигурно ще гледат това интервю. И ще го разберат, може би, по-късно, аз да си го кажа. С каквото ходи да работиш, няма значение какво работиш. Ако някой иска да ти отнеме кислорода, той за ти каже да се държиш непрофесионално. Нали ти дава възможност да се развиваш, ще даваш максимум от себе си. Ако някой иска да ти вземе кислорода, просто не позволяваме да ни държат със стиснати гърла и вързани ръце, крака и уста, а само за да вегетираме, да мърдаме и да просто да имаме възможност да си поемаме по-малко въздух. Няма смисъл, защото нали сме родени за да горим. Ето така малко по-поетично ще стане, но ние сме родени за да горим. И ако някой ти отнеме кислорода, просто се бориш да си го пазиш. Ако видиш, че мястото, което работиш, няма кислород, просто няма кислород, изчезнал е. Отиваш и си търсиш кислорода там, където има готини хора, с които може да обменяте идеи, да работите заедно. Така че аз съм много благодарна, си имах много кислорода. Пожелавам и на теб и на всички, които ни гледат в момента, да си го намерят този кислород, т.е. да се занимават с нещо, което обичат. И да не отиват по задължение на място, което ще отиват.
Желавам от сърца, това е не моя син, моя син има 15 години, малко по-малък от теб, сега ще направи 16, 2-3 месеца. Само казвам, пожелавам ти, мамо, никога да не казваш изречението отивам на работа. Аз не съм го казвала, защото толкова съм обичала това, което правя и като журналист, и това, което правя в момента, че нямам това усещане, защото работата се води някакво задължение, някаква тегова. Имам да правя еди кво си или искам да направя еди кво си. Това са моите формулировки. Но отивам на работа, пожелавам го от сърце на всеки. Да. Защото другото е приятно. А можете да разкажете някакъв така доста специален момент от вашата кариера, който сте преживяла? Някакъв вълнуващ момент. Защото аз само неприятни неща съобщавам сега за моята журналистическа кариера. Не мога да отчита един момент, но мога да отчита едни години, в които съм имала възможност да упражнявам професията на журналиста в едни, също нарека, розов период, т.е. когато имаш почки с род. И си спомням, че имаше времена, в които правихме много разследвания в нашето предаване. Имаше страхотен екип от разследващи журналисти. Това е много сложно нещо. Разследващата журналистика отнема време. Трябва да имаш много здрав гръб на медията, за да се впуснеш в доста опасни неща. Всъщност. И си спомням как ние публикувахме поне един път в ефир, поне един път в месеца разследване за някакви злоупотреби, за някакви грешки. И помня чувството, че след това се променяха закони заради нашите разследвания. Помня, например, нещо, то е дребно, имаше и по-големи неща, които в момента не мога да извадя като детайли, но макар че защо да е дребно, разследване на наш колега от сутрешния блог, който установи, че в България масово се раздават книжки на хора, които никога не са стъпвали в автомобил. И по-страшното е, че се раздават книжки на автобусни шофьори. Никога не е карал курсове да кара автобус. Никога. И това беше покровителствено от най-високо. Една схема, където даваше едни тогава стотици или хиляди, не си спомня, но сериозна сума на един човек, който ги разбере детайли нагоре. И най-високото ниво, това, което е властта го покровителства, но там стигаше, до там стигна нашето разкритие. Няма да забравя колегата, който правеше разследването, как отиде, представи си нещо като такъв занемарено летище. Може да си го представиш, тръби изникнали от асфалта. И там беше паркиран един автобус, в който по документи се водеше, че всички тези хора, които са станали шофьори на автобуси, са карали този автобус по време на курса си. А това беше един автобус, който не беше в движение. Гумите му бяха паднали на капли, целият беше ръждясал, не беше излизал от това място, може би десетки години. Това беше нещо като The Last of Us филма. Гледала ли си последните оцелели? Съжаление. Гледай го. Той разказва за един такъв апокалипсис, в който настава края на света. Е горе-долу там на това летище и за този автобус края на света беше дошъл преди 10 години. Тя гледаше този автобус, той не се движи от години, но по документи в този автобус страшно много хора са карали, в кавички, са карали книжка си, карали си курсове. И към този момент ние дори не знаехме, ние установихме за доста хора, но ние дори не знаехме колко хора, които могат да се качат на автобус и да те возят теб с семейството ти, без да се качвали в автобус. Не разбираш какво може да се случи? Да. Това е живото застрашаваща корупция. И тогава, всъщност, благодарение на това разследване, въведоха видеонаблюдение по време на курсовете. Ти ще караш курсове след 2 години и докато караш курсовете, ще има камера и в автомобила, ще има камера и докато си попълваш листовките там, въпросите, дали знаеш, познаваш знаците и правилата за движение. Всъщност, благодарение на това разследване, се направиха тези промени. Със сигурност има и други злоупотреби, които в момента се правят. Нали си представяш какво един човек да вземе книжка, който има основно образование, може и образованието му да е фалшиво до 8 клас, да го знаем, който взема книжка без никога да се качва в автомобил и ще се качи в един момент в автомобил, ще кара ужасно, ще убие човек, каквито случаи е имало. Да, не се бях подготвила за някакъв вълнуващ момент, но ето такива моменти съм
съм виждала смисъл от това, което работим и това, което правим. Добре. Какво бихте съветвали хората, които искат да се занимават с вашата специалност? С журналистика ли? Да. Какво ги бих посъветвала? Бих посъветвала да не се отказват. И със сигурност има едни малки островчета. Те са вече малки нишови медии, където един журналист може да бъде оставен. Да бъде свободен и как да го кажа? Да бъде така честен пред съвестта си, да си ляга спокойно вечер. Да знае, че не е взел пари под масата, че не е изпълнил поръчка на някой силен на деня. Това имам предвид по да си ляга спокоен вечер. Има такива островчета, има такива журналисти, те са страхотни, ден днешен се занимават с това. Така че им пожелавам да не се отказват и да си намерят тези места, където се случат. Защото журналистиката се учи на терен в движение. Тя не се учи четейки книга или учебник. Тя се учи някой да хвърли дълбокото ти да правиш грешки, той ти дава шанс да правиш тези грешки. Толкова е важно да попаднеш на хора. Аз съм имала шанса да попадна на хора, които не хвърляли дълбокото. Правила съм ужасно много грешки. Фактологични грешки. От притеснение съм говорила глупости. Всякакви неща. Въпросът е, че имало едни хора с дърбани, които са казали има хляб в нея. Така става. Така стават нещата. Не се раждаме на очи. Така че това им казвам. Добре. Благодаря ви много. Благодаря.